Еля, сега мой гост е архимандрит Никанор от Гигинския манастир. Здравейте, добре дошли при нас, ваше високо преподобие. Здравейте. Всъщност днес постоянно казваме, че е исторически ден, че четвъртия български патриарх ще бъде избран. Църквата обаче е една до голяма степен непозната материя за голяма част от хората, които ни гледат извън това, че всички сме миряни, че сме християни и така. Бихте ли повдигнали малко завесата в следващите минути за всичко, което се случва днес и защо е толкова важно кой ще е следващия български патриарх? Първо ще пожелая църквата да не бъде тера инкогнита за нашето общество. Ще си пожелаем тук и с работата и с избора на новия български патриарх, обществото и църквата да се сближат, защото да бъдеш християнин означава все пак да си част от тази църква действено, истински и да съответно да знаеш нещата, които се случват в нея. Така че искам да започна с това пожелание към всички ваши зрители и към всички нас, българския народ. Вижте, един духовен водач има неоспорим авторитет, който в много ключови важни моменти на развитие на обществото може да изиграе своята изключително позитивна или Бог да опази и негативна роля с едно някакво непремерено действие или изказване. Слава Богу, България беше пощаден от много сериозни катаклизми, въпреки няколкото кризи, които имаше в обществото от началото на промените до сега, но в съседна Сърбия с техните войни гласът на предишния им патриарх, по-предишния Павле, имаше огромно значение, за да ги така доведе до това да се прекратат тези войни. Патриарх Павле беше противник тогава на войните, макар и от гледна точка на неговата страна да бяха справедливи, и търсеше начин да се решават нещата по мирен път. И гласът му в крайна сметка наделя. Така и избора на български патриарх е важен за всеки един от нас, българите. Тази процедура е много интересна в Българската православна църква. Тя е дълга, тя започва с една подготовка. Ако щете, на всеки 4 години има една подобна подготовка, когато всяка епархия си избира епархийски избиратели. И когато дойде момента вече за избор на български патриарх, епархийският митрополит съставя едни списъци от духовници и от миряни, от светски лица, измежду които тези епархийски избиратели определят делегатите на Патриаршески избирателен събор. Това са тези 138 души, които гласуват. Това са 80 от тези 138 души. Към тях прибавяме целия епископат, т.е. всичките висши духовници на Българската православна църква. Добавяме ръководителите на духовните училища към църквата и на трите ставропигиални манастира. И добавяме по един монах и една монахиня от всяка една епархия. И така получаваме това число 138. Те са малко повече, но има отсъстващи, както разбирам аз в момента. Тъй като навсякъде четем в анализите, че има откроен фаворит. И вие ли смятате така или очаквате изненади? Вижте, изненади винаги могат да се получат, тъй като само Бог знае бъдещето. Но гласуването в Светия Синод за определена тройката кандидати беше много показателно. Още на първия тур негово високо просвещенство, врачански митрополит Григорий, получи одобрението на цели 11 от общо 14 гласуващи митрополита. И това показва едно голямо благоразположение към него. При това, за разлика от преди 11 години, когато подобно на първи тур избраха тогавашния старозагорски митрополит Галактион, той беше пълен аутсайдер. Казвам го, дори не дойде на избора, влезе в болница. Докато в случая имаме... И тогава беше просто първия гласуван, който се знаеше, че няма да бъде, за да се изпълни процедурата. Сега обратното, първия гласуван, който е реален и настоящ кандидат. А виждаме, че след това е трябва още 30 пъти да се гласува, представете си, докато се стигне до някакви, това се казва вече, компромисни фигури, отново, защото трябва да има трима. Така че за мен е чисто по-човешки, разбира се, няма съмнение кой ще бъде новия български патриарх, но между 20 юни и 30 юни са 10 дни, в които може да е оказано известно въздействие вече при така формираната тройка и да видим и малко неочакван резултат. Всичко е възможно. Кой резултат би бил неочакван? Ако не стане дядо Григорий патриарх, това ще бъде неочаквано.
Тъй като четем, че има лобита в Българската православна църква и че тези различни лобита са постигнали нещо като консенсус да бъде точно Григорий. Как ви звучи това? Ами, аз не мога да кажа, защото при един консенсус обикновено се подхожда по малко по-друг начин. Нали, един от вашите, един от нашите, някой възрастен дам за трети, като миналия път. И айде да примерим силите вече на самия събор. Тук има нещо друго. Нали, има просто някаква приемлива по-скоро кандидатура. Но думата консенсус, за жалост, все още не можем да кажем, че присъства. Между другото, нека да чуем какво каза митрополит Григорий и част от думите му бъдещия патриарх да обедини клир и народ в името на Бога. Да чуем. Трябва ни духовник, който наистина да бъде един достоен архипастир и да води българския народ и българската православна църква най-вече към Царството Божие. Много кратки първи думи преди да гласува или след непосредствено? Преди. Сега отидаха да гласуват. Еми да, мисля, че мислим еднакво с него. Аз също имах едно интервю, скоро казах, че нашия нов патриарх трябва да ни води нито на изток, нито на запад, но трябва да ни води нагоре към Небесното царство. Възможно защото ли е това, това е мисията на църквата? Ситуацията, в която се намираме в момента? Не, че само е възможно. То това е единствения верен път, защото това е мисията на църквата. Църквата за това е създадена, не за друго. И всеки път, когато църквата бъде отклонена по някакви съображения настрани от този път, това е в нейен ущърб. Това е в сериозен нейен ущърб. Тя губи своята идентичност и, и нито ще помогне за другото, за което я използват, а на практика отстъпва от това, което е заповядал Спасителя. Идете и научете всички народи, като ги научите да вярват във всичко, каквото съм ви заповядал, и кръщавате в името на Отца и Син и Светия Дух. Това е мисията на църквата. Няма политика, виждате, няма геополитика, няма апокалиптизъм. Има една блага вест, евангелие на гръцки, на български е благовестие. Каква е благата вест? За това, че е дошъл Спасителя, който ни е дал благодатни сили в църквата, в нейните таинства, да се преборим с греха в себе си, и след смъртта да получим, получавайки прошка и изкупление, да се съединим с него и да сме във вечния живот. Това е. Друго, каквото ви говори църквата, не е реално. Дайте малко светлина около една тема, която беше коментирана много покрай избора на точно тези трима фаворити за български патриарх. Защо пловдивския митрополит Николай в крайна сметка не участва, въпреки че неговото име беше спрягано като един сигурен наследник на неофит? Негово високо просвещенство пловдивски митрополит се ползва с голям авторитет вътре в средите на Българската православна църква, както и с уважението на политическия елит. Но, за съжаление, моето така предположение е, че въз основа на някои негови непремерени изказвания по време на неговата така по-ранно така архиерействане и така духовна работа, настрои доста от българите против себе си. Какво имате предвид? Ами гледайте, българският народ отдавна стои твърде далече от църквата и твърде далече от така духовното мислене, което не е същото като светското, иначе нямаше да има и разлика. И то такава разлика, каквато да не допуска съвместяване, нали, на църковното, на духовното с мирското. Затова на църквата е забранено всякаква светска дейност, управление и така нататък. И той тогава в своята младост, с ревност по Бога, с едно пламтящо сърце, изричаше някои неща, които народа не можеше да понесе. Не беше подготвен да понесе като проповед. Отдавна митрополит Николай е осъзнал тези неща и доста се е променил, обаче стореното остава и той го и каза в прав текст, а и го разбираше, че няма да може да бъде този патриарх, който да се ползва с достатъчен авторитет сред народа, та да може да го води. Само че, когато се избираше ръководител на Сливенската епархия, стана ясно, че се наложи неговия кандидат. Човека, който беше до него през годините. Това не означава ли, че който и да бъде избран, ще бъде и кандидат на митрополит Николай? Не можем да кажем така. Всеки митрополит, който един път стъпи на катедрата си, е несменяем до края на живота си, освен ако не извърши някакви много тежки канонични или други прегрешения, а такъв до сега не е имало. Така че това е много относително.
Вижте, там той се наложи, т.е. кандидатът на митрополит Николай, неговия викариен епископ се наложи, защото в крайна сметка ядрото избиратели се разделиха измежду така двете условни страни. Те не послушаха един добър съвет да си намерят трети кандидат, който да е независим. Това разделение, естествено, беше в полза на една от двете страни. Така че дядо новия сливенски митрополит получи, аз ще кажа пак, заслужено достатъчно гласове, за да бъде избран. Съответно и Светия Синод се така довери на и се подчини на желанието на избирателите, първия предпочетен, нали, той беше той, да го избере и сега той е нашия нов сливенски митрополит и смятам, че от тук насетне всякакви спорове, всякакви недоволства или други такива неща трябва да бъдат забравени, трябва да се гледа напред. Такова е положението. Гледайки каквото напред, какво трябва първо да направи новия български патриарх, който ще бъде избран днес? Очаквате ли да има трудности при избора, да има повторно гласуване, да има дълго чакане? Ами аз смятам пак по-човешки, предвид резултатите от гласуването в Светия Синод, че има вероятност дядо Григорий да бъде избран даже и на първи тур. Ако не на първи, на втори. Чуват се, разбира се, слухове за бели бюлетини, за някакъв бойкот. Но винаги има хора, които, как да ви кажа, живеят от страстите и чрез страстите. А защо да се прави този бойкот и да се гласува с бели бюлетини? Ами, аз не мога да кажа защо трябва да се прави. Слуховете какво говорят? Може би идват от среди, които смятат, че новия патриарх няма да бъде независим, така да се каже, в своите действия, ще бъде управляван от тези, които са го подкрепили или по-скоро от този, който най-вече го е подкрепил. Аз обаче не смятам така. Казах ви, един митрополит, ставайки митрополит, си е напълно независим, камо ли един български патриарх, трудно някой ще му влияе, но разбира се, български патриарх е нормално да се съветва със своите събрати от Светия Синод и от едната и от другата страна, така че първото нещо, което трябва да направи още от утре българския патриарх, който бъде избран днес. Той трябва да се обърне и тези думи, които ги каза сега в качеството си на кандидат, да ги каже още един път вече в качеството ни си на светейши български патриарх, като призове за обединение и единение около Христовото евангелие. И от това подразбирайки се, разбира се, един патриарх е много, много прибран и умерен в думите си и така трябва да бъде, но общо взето да даде посланието, че политиката трябва да се изхвърли от Българската православна църква. Много ли се меси политиката в Българската православна църква? Една чужда политика много се меси и то по най-лош начин. В крайна сметка там едни хора вкарват политика в църквата и сочат други хора, сочат нас, че ние, които се опитваме да им противодействаме и да не допускаме да разпространяват пропаганда, те ни сочат нас, че ние сме правили това нещо. Ужасно е състоянието в момента в църквата и се надявам и патриарха и синода да вземат мерки това да престане, защото то е в голям ущърб на Българската православна църква. Ние, като духовници, нямаме мисията, задачата, нито възможностите да оправяме социални и обществени проблеми или пък да ставаме пионка в някакви действително съществуващи конфликти и геополитически игри. Дайте да си гледаме вярата, да си гледаме Евангелието, литургията, да научим хората, връщам се към началото на разговора, да знаят за какво става въпрос, а не правилно да ме попитахте, но не е хубаво, че се налага да има такива въпроси. Ми ние не знаем какво е църквата, обяснете ни малко. Ето, това е наш пропуск. Благодаря, а не да говорим в геополитически такива глупости. Благодаря ви, архимандрит Никанор от Гигинския манастир. Новините и продължаваме.